Здравейте, приятели! Аз съм Ем и днес продължаваме с декорацията на нашия скрапбук албум. Тази страничка ще направи малко по-раздвижена и всъщност моята идея е да направя един акордеон за снимки, като има много начини да се правят акордеони. Но сега ще ви покажа и по принцип аз предпочитам всъщност да го правя на части, т.е. Всяка отделна сгъвка от акордеона да е отделна част, която съответно се реже отделно. Но, тъй като много от вас ме питат как всъщност да си ги направим като едно цяло, без да ги снаждаме, сега ще ви покажа как всъщност може да си направим един доста дългичък акордеон, без да снаждаме. Първото, което естествено ви трябва, е парче картон, в зависимост от това колко голямо и колко всъщност сгъвки искате да има акордеона ви, ще ви трябва съответно толкова голямо парче. Нашият акордеон ще е за снимки 9 на 13, което значи, че ще го направя 9,5 на 13,5 голям. И от тази гледна точка съм си отрязала едно парче, което е широко някъде към 15 на сантиметра. На дължина мисля, че срязах просто колкото беше дълъг картона. Сега ще видим колко ще ми излезе от това. Като аз не съм се старала да го режа точно, както виждате, ръбовете са ми отвратителни, защото след това ще го подрежа на тримера. Взимаме тримера и първото, което ще направим, е да сгънем картона още преди да сме го рязали, преди да е точен. Горе-долу ще го сгънем някъде към средата му. Като идеята е това да не е повече от 30 см, за да може след това да влезе в тримера ни. Отново, тук е момента да спомена, че ако режете прекрасно на ръка с макетен нож, може да си направите лента колкото голяма си искате и тогава няма да имате този проблем, но аз не мога да режа правилно на ръка, така че това е моят начин. Сега. Какво направих? Сгънах го и сгъвката всъщност я сложих горе, т.е. аз вече режа двата слоя едновременно и така ще ги подравня. Като както ви казах, тук сега вече е момента за малко смятане. Моята крайна цел е да го докарам до едно парче, което е 9,5 на 13,5. И понеже искам да го докарам до това 9,5 на 13,5, от височината ми всъщност трябва да е 13,5, а пък ширината ми трябва да е нещо кратно на 9,5. Сега, ако искате, може да го срежете на 19, тогава ще имате 4 сгъвки, а ако искате, може да го срежете на 28,5, както аз ще направя. И тогава всъщност ще имате 6 сгъвки. Както виждате, един доста стабилен акордеон. След като сте го срязали отсам, завъртате и режете и от тази страна. Тук вече целим 13,5. Ето така. По този начин получавате едно много-много дълго парче, което е сгънато през средата. И сега трябва да направим още няколко сгъвки, за да завършим акордеона. Като започваме било то от ляво или от дясно, просто да правим последователно 9,5. За всички сгъвки започваме да нагъваме, като сгъваме едно напред, едно назад. Ето така. Хубаво сгънете сгъвките. Ето по този начин. За да ви се слегне хармониката. Сега ще забележите, че хармониката ви леко, не знам дали се вижда, леко се разминава. Не съм много светло, я да видим дали тук. Да, тук май по-добре се вижда. Хармониката ви леко се разминава. Това е нормално. Това са буквално 1-2 мм. Това е напълно нормално и естествено, тъй като всяка следваща сгъвка изяжда от предходната. Именно това е причината да не
да не ползвам този начин. Макар че дори при другия пак има малко разминаване, но ми се струва, че една идея е по-малко, отколкото тук. Но пък ако не искате да се занимавате с безкрайно лепене, това определено е по-добрия вариант. Сега, след като вече ни е готова сгъвката, ще я слагаме на нашия албум, като този тип акордеони, които са за снимки, винаги трябва да помислите как всъщност ще се закрепи на вашият албум. И под закрепи имам предвид не да го залепите просто, ами имам предвид как ще го направите така, че да седи затворено. Защото сега горе-долу може и да седи затворено, но тук реално имаме 6 сгъвки, което значи, че имаме 11 снимки, в крайна сметка ще дойдат тук, което вече създава един доста стабилен обем. И е хубаво това по някакъв начин да се захване. Най-добрият вариант, който според мен е и най-лесен, е да го захванете с панделка. Като аз ще ви покажа естествено как ще стане това, но първо трябва да си взема лището дизайнерска хартия, което всъщност ще ми дойде тук. Но в този случай ще направя изключение, т.е. в тези случаи винаги правя изключение, защото ми е по-бързо с течното лепило, а реално няма да се личи. След като сме залепили панделката, преценяваме коя ни е по-хубавата страна на спиралата, ако има. Добре, не знам защо днес съм решила, че това ще го кръсте спирала. Нямам представа. Искам да кажа хармоника и всеки път казвам спиралата. Нещо ми е влязло в главата. Как си иде? Да слагате лепило на хармониката и я залепяте върху панделката. Ето така. Така, може да го оставите така, но както знаете, на мен ще ми е много-много изчистено, ако седи само така. Затова ще го декорирам допълнително, като за целта съм си взела едно парченце картон, което, не знам днес колко се вижда, много е яр. Аха, ето. Което съм минала през папка за релеф на Sizzix. И сега малко ще дистресна, същото както направих в, мисля, че на най-първата страница. Като, понеже много от вас ме питаха как всъщност го правя това дистресване с бяло, просто взимам бяло пигментно мастило. Това е на много старо бяло пигментно мастило, мисля, че няма тази марка в България. Трябва ви да е пигментно, т.е. да е мокричко, за да може добре да се хване и да личи, т.е. да не е прозрачно, както са повечето водни. Взимате директно с мастилото и започвате да потърквате леко през релефа. Не знам доколко си личи на камерата, но това ще остави един лек нюанс, като тук естествено няма как да стане равномерно. Гоним такъв по-винтидж вид, така че ако искате да ви е по-равномерно, може да се пробвате да вземете мастилото на тампон и така да го нанесете. Но виждате какъв става резултата. Хубавото на пигментното мастило е, че то не изсъхва веднага и всъщност, ако някои места са ви много не хубави, както тук хванал се много мастило, може всъщност с пръст да ги размажете и да ги изтриете. Както виждате, то се част от него остава по пръста ми или съответно с салфетка, няма значение. И това е другото голямо преимущество на пигментните мастила, че всъщност правят така. Сега, защото правят така, пък трябва да го оставите това нещо поне едно 4-5 минутки да изсъхне. Аз имам вече едно, което съм си приготвила и ми е сухо. И сега ще си го срежа. По принцип, може да си го срежете и тогава да го минете през папката за релеф, но аз съм установила, че с някои от папките за релеф, особено тези, които са с по-дълбок релеф, всъщност те ми изяждат малко от картончето, т.е. картончето ми се свива. И в този случай, понеже не искам картончето ми да се е свило, първо си го правя едно много грубо такова картонче, си правя релефно и след това вече го режа до размерът, който всъщност ми трябва, който в нашия случай е 9,5 на 13,5. Това ще го направя да е цялото, т.е. нищо да не ми се вижда от
първата част на хармониката ми. Тоест, това ще дойде. Ето така. О, много ми харесва. Понякога най-елементарните неща, както е примерно една папка за релеф или малко бяло мастило, правят голяма разлика. Така че отделете време за тези малки детайли, определено си заслужава. Хармоника е готова. Сега последното нещо, което всъщност трябваше първо да направя, е да си напечатам, защото аз искам да си напечатам. Нали не знаете, искам да си сложа място за снимка. Още, че сега хармониката като ми е залепена, ще е много сложно, но пък хубавото е, че най-накрая се здобих с Archival. Старото ми мастило от този тип беше вече изчерпано и все си казвам, ще си взема ново и все са или изчерпани, или нещо, не мога да се добера до тях. И съответно бях много-много нещастна, защото не е честно просто. Аз толкова ги обичам тези мастила, а всъщност защо толкова ги хваля. Това са всъщност бързо съхнещите мастила. Archival и Stazon са мастилата, които съхнат супер-супер бързо и съответно няма време за изчакване. Тоест, печатате и веднага вие готово може да го сгънете, в смисъл да си сгъна хармониката в моят случай, което аз искам да направя. И няма да имате никакви проблеми. Естествено, аз първото го размазах. Най-вероятно ще размажа и останалите. Да, това пък не го отпечатах изобщо. Ох, на тая хармоника хич не й върви. Махич. Не стига, че я преименувах на спирала ми сега. Няма да й върви. Не правете като мен, хора. Първо си го напечатайте. И след това... си... Добре, този стана, що горе-долу добре, ама този... Напробваме и така да го сгънем. Не. И така може би ще му е по-добре. Добре, че отгоре ще има снимки. Все това ме успокоява. Но не ми се отпечата както трябваше, но какво да се прави? Понякога е така, като забравяме важни неща и стават и такива работи. По принцип, понеже знам, че най-вероятно този албум ще го подарявам и може би даже ще залепя снимките, ако, особено ако знам на кой го подарявам и не се притеснявам толкова много, но ако е албум, който ми е важен, буквално ще откъсна цялата тази, целият този елемент и ще го направя наново. Правила съм го, случвало ми се. Така че, за да не си създавате толкова мъки, просто си го напечатайте първоначално, защото дори да е да има да не е добре напечатано, ако все още не сте го залепили, просто може да смените спиралата, в смисъл да си направите... Добре, пак го казах. Да си направите нова хармоника. Вместо да всъщност да правите целият този тази лудница наново. Сега, с това моята страничка е готова, като аз най-вероятно ще сложа някакъв друг допълнителен декоративен елемент тук, но все още не съм сигурна какъв, защото искам да го съчетая с съседчето. Така че все още мисля по въпроса. Добре, снощи беше много лъж ден за този албум. Едно на ръка, че отцапах от всякъде всичкото печатане. Освен това бях супер неконцентрирана в снимането на клипче, защото понякога, ако само работя, няма никакъв проблем. Нали, концентрирана съм в работата си, окей, но когато трябва и да говоря, се получава някакъв тотален ужас, като... онова с спиралата. Господи, не знам откъде ми дойде тази спирала в главата, както и да е. Та за това просто оставих албума. Даже бях решила, че ще оставя страничката така, но знаех, че не ми харесва и знаех, че искам още нещо. Просто не знаех какво ще е то. И затова го оставих. Има такива моменти, в които просто нямате вдъхновение, нямате
желание за работа, тогава и просто не ви идват идеите, тогава най-доброто, което може да направите, е просто да го оставите. Дали ще го оставите за през нощта и ще се събудите на сутринта, дали просто ще отидете да измиете чиниите и ще се върнете, повярвайте ми, това прави огромна разлика. Ще ви дойдат супер много идеи. Изведнъж нещата ще почнат да се намесват, напасват и така нататък. Ако пък имате нужда и сте ужасно забили, просто може да пишете в групата: бе, аз съм тук, забих, давайте идеи. Истината е, че някои хора такива постове ги дразнят, но аз напълно разбирам откъде тръгва това нещо и защо има нужда от такова нещо. Така че никога не бих критикувала такива въпроси, защото в обсъждането, в даването на идеи, всъщност на човек му идва, може да му дойде тотално различна идея от това, което всъщност са казали хората в групата, но факта, че го обсъждаме, че виждате различни гледни точки, това всъщност е така наречения брейнсторминг, който учен маркетинг сигурно знае. Но това е един много добър начин да се раздвижат, както се казва, мозъчните клетки. Окей, стига съм говорила. Остави го, пренощува една нощ и след това всичко ми се изясни, както се казва. Първо, не можах да преживея ужасното напечатване, затова просто сложих по едно бяло картонче отгоре на всичките ужасно напечатани надписи. Като имайте предвид, че ако правите такова нещо, реално такова картонче не ви трябва, защото то изцяло ще се скри от снимката. Това бялото е 9 на 13. Тоест то няма да се вижда. Аз го направих само единствено, защото бях омацала печатането. Та, ако го правите в този случай, когато не ви е чак толкова, не искате да правите го просто за да покриете нещо или сте направили по-голяма рамка и искате да я убиете по някакъв начин, ползвайте по-тънък картон. Всъщност тук аз не ползвах картон, който обикновено ползвам за конструкции, който е 240 грама. Аз ползвах един по-тънък картон, този, който ми е принтерния картон, т.е. 160 грама. Така не добавяте допълнително обем на това и без това вече доста обемно нещо. И вижте колко по-красиво стана. Просто тотално страхотно. Другото нещо, което знаех, че ме дразни, е това твърде много червено. Знаех, че искам нещо да направя тук, просто не знаех какво и наистина бях забила. Преспах го и веднага ми дойде да сложа едно фотоапаратче. Това е една нова придобивка, която определено ще направя ревю. Това са шаблоните на My Favorite Things. Фотоапарати мисля, че са. Не съм сигурна как е точно, но знаете си, ще го има в описанието в клипчето. Страхотен шаблон. Много ми харесва. Вътре всъщност са три фотоапарата и един смартфон. Съответно много ме кефи. Изрязах го и шаблонът, което е якото, всъщност дава възможност да режете всичките тези пластове. Т.е. може да отрежете отделно сърцето, да отрежете отделно лещата, може да отрежете това допълнително тук кръгче за лещата, всичките тези малки джиджавки. И всъщност да си направите един доста реалистично изглеждащ фотоапарат. Изрязах всичките тези неща. Фотоапаратът го изрязах от нашето синьо. Много дистреснах допълнително, както може би виждате. Това са Faded Jeans Distress Mastil. Просто за да му дам малко повече обем, да седи по-интересно. И съответно го сложих, така да го приземя, ако мога така да кажа, на едно банърче. Това е банърчето от моя вече абсолютно фаворит шаблон, Polaroid-а. И с това, всъщност цялата тази конструкция, смятах да седи ето тук. Но след това пък ми хрумна идеята, че след като имаме всичките тези бели пространства тук, ще е много яко, ако сложа и едно бяло картонче, ето тук отзад, за снимка или за надписване. И това, което ми хрумна също така е, че може да не го залепям, т.е. да не го фиксирам, а да го оставя свободно и човека да може да си го вади и да си го, било то надпише от двете страни, било то да сложи, как се казва, да сложи снимки. Сега, то е един много специфичен размер, смисъл такъв, имаха едно картонче останало и съответно си го подрязах в някакъв такъв размер. Тоест, тук не съм гонила да е някакво
някакъв специфичен размер, свързан с снимка, просто защото нямаше как, тъй като това пространство тук всъщност нямаше да ми го позволи. Ето така, само една секунда да се съсредоточа, за да го залепя, за да знам, че всичко ми е окей. Така. И съответно, за да може да ми е така подвижно, аз всъщност ще оставя до половина флагчето залепено. Това ще може да се пъха отзад, да си седи зад него. И всъщност да се вади и да се слага. Сега, ако ви интересува точният размер на картончето, срязах го 8 на 10, ако не се лъжа. Само един момент да го видя. Не обръщайте внимание на моята счупена линия. Детето реши, че трябва да реже, да, 8, да реже, да мери на 10. Добре, значи 8 на 10 наистина е картончето. И съответно, я да видим тук дали всичко вече се залепи, да. И съответно то ще седи ето така. Вижте колко по-яко стана. Страхотно, нали? Просто тотално го отвори от всякъде. Другото, което направих, което сигурно ще забележите, е, че всъщност си оправих тага, който беше от другата страна на страницата. И го направих в червено, за да може да ни пасне на тази страничка. Чудех се дали да е в синьо, но крайна сметка реших, че по-добре с червеното. И ето така, сега вече тази страница е приключена и супер много ми харесва. Нещо, което пропуснах да ви кажа, но сигурно вече сте забелязали, че на цялата леща всъщност сложих глос и акцент, за да станат, да изглежда наистина като леща и да лъщи, което много ми хареса. Надявам се, че тази страничка ще ви хареса. Надявам се да е имало нещо полезно, което да може да приложите, когато вие декорирате вашите албуми. И ще се радвам да чуя вашите коментари, отзиви и въпроси. А ако искате да видите още от моите клипчета, в ляво на екрана ще намерите линк към клипчето с предишната страничка от тази поредица, а в дясно на екраните ви е идея за един интересен подарък, рамка за снимка, който се прави супер бързо и е много лесен. Това беше всичко от мен за днес. Чао, чао и до скоро!